когато говорим за психично здраве, ние сме малко по-резервирани. Сякаш се плашим от темата, за да не говорим за там, където има проблеми с психичното здраве, но промени ли се и нашето общество във възприятието си към хората с психични проблеми? Ами, опитваме се, да. Имаме точно един от лицензите, една от социалните услуги е общностната работа, така наречена работа с общността, и там целева група е цялата местна общност, освен на клиентите на комплекса. И там в тази социална услуга имаме три програми. Едната е Народен университет за психично здраве. Всъщност той има за цел да информира обществеността с това какви са реалните проблеми на хората с психични проблеми. Това, че те имат и освен тези затруднения, имат и възможност, имат потенциал, който при подходящи условия и отношения би могъл да се развие, да бъдат полезни за себе си и за другите, а не само маргинализирани, стигматизирани и така. Така че тази социална услуга цели да пребори доколкото може дискриминационните нагласи. Все още хората не знаят много за психичното здраве, за психичните проблеми, нали, поне в степен в каквато на нас ни се иска. Мисля, че все още не сме осъзнали, че хората с психични проблеми, това са нашите пораснали деца, това са нашите членове на семейство, нашите роднини, близки, че ние трябва да ги подкрепяме, да ги защитаваме в ситуации, в които имат нужда, и смятаме за по-нататък да работим, нали, така